Рекси, ела, миличък. Ела. Браво на кучета, ела. Ела да направим сравнение. Браво на кучета, браво. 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 Да, милички, браво, браво, браво. Риана, елайте. Риана, Лъки. Елайте, бе. Хайде. Бързо, бързо, браво. Хей. Браво. Браво, браво, браво. Да, точно така. Браво. Бери. Да, милички. Оп, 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 оп. Да, душица. Маймуни. Маймуни. Трябва да видим къде са другите кучета. Къде са другите кучета? Опа! Леко, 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 леко. Леко, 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 леко. Леко, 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 леко. Да. Чакай. Чакай, чакай, чакай. Стой там, стой, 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 стой. Браво. Браво. Браво.